конфронтация с всички, които са служили в органите за сигурност и отбрана, особено за сигурност, преди 1989 година, лошите, които са виновни за всички види на държавата. Нещо, което е абсурдно, но е факт. Така че тази очевидно политическа конфронтация, това противопоставяне в нашата българска нация има за резултат хала, на който се намира държавата. Но опашката по всички основни критерии и показатели в Европейския съюз, българска нация се обезкръвява, изтичат младите хора. Политолози, социолози казват, че някъде към 2050 година, може би, ние българи станем младсинство, а държавата отива към изчезна от картата на Европа и на света. Значи нещо трябва да се прави. Тоест, бием камбаната на тревога. Нещо трябва да се прави. Политическата класа, всички знаем това, се провали. Годините на прехода тотално да се провали. Тоест, от нея не може да очакваме нещо. Някакви приказки, някакви идеи, но факта си е факт. Значи, може би надеждата, за да се даде път, да се прокарва брод, както е казано в един от меморандумите, в офицерството и в служителите в органите за сигурност. Аз смея да кажа, макар ние офицери да бяхме годините на прехода натикали задния двор на обществото, нещо, което е много жалко, един потенциал е така да захвърлиш и да ги виждаме нашите колеги, главно на бариерите, като охранители, охраняват имуществото на по-млади, дебели чукове, но този факт е също факт. Аз смятам, че българското офицерство, служителите от органите за сигурност са елита на нацията. И този елит трябва да е пример и в този момент. Когато може да оправят покъла, очевидно тази идея за едно единение под формата на обществен форум за единение за България е много добра. Разбира се, тя може да е сурова към този момент. Каза се, че не става дума да се изгражда организационна структура. Имаме си организации. Те си работят, те си имат свои устави, те си работят по свои. Не става дума за бащинство на твоя форум. Става дума за една трибуна на първо време, в която да се изказват, да се водят дискусии, да се изказват мнения по приоритети на държавата, по приоритети на армията, на органите за сигурност, по неща, които сега, така или иначе, са особено тревожни за нашата действителност. А след това, апетитим да сядем, след това ще дойде момента, когато може да се предприемат такива стъпки. Но тук не става дума нито за бащинство на този етап, нито за единна организация, нито за успех на тази организация, нито за ръководство на тази организация. Тоест, тук сме в качеството не на представители на една или друга обществена организация, а в качеството на експерти, в лично качество. Ето, това на този етап трябва всички да го разберем. А след това, живота ще покаже, ако ние сме си на местото и това, което искаме да направим, отбелязано, аз съм за меморандум 3, лично това допълнение, което направи генерал Събев, ще можем да разчитаме на някакви добри неща, на някакъв пример на този етап. Аз така го разбирам символично, с това ще завърша. Брод за България. Значи, от една това е река. Всички сме военни, знаем какво значи брод. От едната страна е една България, разединена, с противопоставяне, с връщане далеч от миналото. Едните са комунисти, другите са антифашисти и така нататък. С турци, с помаци, с цигани и така нататък. С конфронтация. Има един брод през една река, т.е. това е трудно, не е така лесно, на река. От другата страна е една България, в която има сътрудничество, има взаимодействие, има единни цели и приоритети, за които застават всички. И това, което ние искаме да направим, да бъде един пример и за други структури на гражданското общество и разбира се за държавните органи. Тоест, че
ето, има такава идея, ставаме зад нея, искаме да работим в тая посока. Разбира се, че се е нужно държавата да подкрепи тази инициатива. Тук са ръководители на основни организации, тук са авторитетни военни. Нали, това има значение. Аз не знам до каква степен ще бъде огласено средства за масова информация, че има такава идея и там са участвали хора, които общо взето са ръководили тази армия в най-трудните години на нейното реформиране, ако мога да тази дума, да кажа една дума. Генерал Печко го каза. Така че аз съм за третия вариант на меморандума. Подкрепям инициативата да се създаде или да кажем, че създадем обществен форум за единение за България и с общи усилия, разбира се, равнопоставено, без да се заблуждаваме, трудностите са ясни за всеки един от нас, но няма невъзможни неща, ако имаме воля и желание да го направим. Благодаря.